Не виж такъв метък се е сминал тук в дясно. Мале му се ския. Във врат 60-те години, точно преди модела 107. То не знам как се води. Защото 107 е с продълговати фарове, пак е такъв с две врати. То не знам дали е конвертабъл всъщност. Не е ми да. Ето тук имам няколко клипа за този хотел, има интернет. Съм почивал тук. Това е Монталбан, пътя е магистрала 20. Всъщност тук вече е, той си е градски път, минава през като околовръстно е Монталбан. Безплатно е в тази му част. Всъщност сега безплатно чак след разклона тук има 10 км до касите. Бензиностанция, ама няма да е на тази, ще е на следващата Афроконайс. Тя е след касата. Километра до следващата бензиностанция. Тия мрежи слана ли да не пада? А това не е грозда, нещо друго, някакви дървета с... Меги, някои са покрити, някои не са покрити, много странно. Не мога да сета, отпадна ли забраната за изпреварване на камиони или още важи? Бресоус, хола на баня, нали знаете? Ама с нощи се къпах. Сега ще пропусна. Иначе тук е далавера, защото си спираш на паркинга. Тя банята е извън това. Не е вътре на фирмата. Банята е фе това тук. Влизаш и се къпиш.
Егати, тук е с 30 км в час, трябва да се мине, гледай какво става. Много ми е мерак да отнеса някоя бариера. Ама да съм с 25 км в час, тя паса. Цистерната как дръпна, аз мислих, че АДР отдаве там в Монталбан, като караше лекичко, сега не мога го стигна. Некой път да караш такова цистерна с голема делавера. И защото повечето возят АДР, нафта, бензин, нали се сещат. 100 литра винаги ти остава за тебе днеска. Което е готино така на ден по 100 литра. Иначе тия, примерно, където са захранителните стоки, возят вино, мляко, всякакви натурални сокове. Също има делавера. Има един циганин, внася цистерни. Преди базата му беше там в Обеля на МИМ, къде е терминала. Сега го гледам, чуя около връзното там покрай Люлина на Прил гараж. Преди няколко години виждах там, че са натрупани тия цистерни. Това беше преди, да я знам, преди повече от 10 години. С български влекач бех, отивам да му докарам над Марсилия там Витрол. Има една база на тия, как се казваха, те само цистерни имат, френска фирма. Влекачите са им червени, не GCA, защото и GCA са само цистерни. Нямам спомен. И с един оттепан влекач бех Рено. И спирам в Италия на една бензиностанция. И ма спрях така на колонките, защото нямаше место на паркинга. И след малко се освободи место, а трябваше да съда, това беше в петък на обяд, трябваше да съда до понеделник там на тази бензиностанция, защото имаше забрана и в петък, и събота и неделя също има забрана в Италия на сектора. И да запала да преместя камиона, стартера го няма никакъв. И
Значи имаше няколко българи на, на бензиностанцията. Всички се направиха на луди. Е, не мога да те дръпна, не мога да тако. Един грък откачи си, той беше с хенгер. Откачи си рамаркето, дойде, закачи ме, издърпахме, аз откачих цистерната и само влекач. Е така и с това. Обаче на този влекач много бързо му падаше въздуха. А като падне въздуха, не мога да включи на скорост. Надувахме го там с маркучите. Едни българи дадоха маркучи там. Надувахме го, отблокира спирачките, обаче няма достатъчно налягане да включи на скорост. Дърпахме, нищо не стана. Ако го бех запалил, в забраната щех да карам до бари. И на бари вече щех да го оставя и щех да си тръгна с кораба за България. И той ме дръпна и така отстрани на цистерната. Това почти на колонките на бензиностанцията. Извъна му на мангала, къде е негов камион и къде му дърпам цистерната. Идам стартера с капа. Той веднага почва къл да ми дава. Има ли ток, има ли такова. Бе, вигам, пич, като ти казвам стартера, значи стартера. Той е добре. Аз тръгнах с още двама пияници, а там те останаха на витрол. Защото то мангала там на витрол има една каравана така тепана и тия пияниците си съдат там, един му беше бъртовчет някакъв, другия па някакъв такъв и съдат и се наливат, викат сей заедно да тръгнаме, викам как бе, аз не мога да съда тук с вас и запалих тогава и тръгнах за бари и това може би стотина километра преди бари става на бензиностанция. Та тия двамата пияници ми донесоха стартер точно след една седмица. Да, коте. Здрасти.